всички, как сте днес? Днес е понеделник с Ничето, тъкмо сме седнали, закусваме. Ничето си хапна тук едни пълнозърнесто мюсли с мляко. Аз си правих овесени ядки с мляко и пих едно кафе, че съм гладна. Нещо, се събуждам гладна напоследък. Бепчо е гладен. Тъкмо си обработих видеото. Преди малко. Станал съм от 7 някъде. И така. Момента не вали навън. Ще видим дали да излезем малко. А, бубки. Днес мисля да правя една леща. За вечеря. Леща гореща. Гошко не яде леща, но той знае да се спасява. Горкия. Ще видя, ако ми хрумне нещо и за него ще направя, обаче леща съм взела, моркови, имам лук, всичко имам продукти, така че една леща направо ще направя после. Ще сложа след малко да се накисне. Между другото, мисля да не качвам видеа следващата седмица. Чакайте да видя календара. Малко почивка я да си взема, че то всяка сутрин ставане, обработване, снимане и така нататък си е изморително. Дали, мамо? Я виж каква ти мръсна устата, взима една кърпичка бързо. Един календара къде е? Значи, тази седмица в момента е 9 август. Днес е 9 август. Ще кача видеа до петък 13 август. Тази цялата седмица ще има видеа. Нали, събота, неделя няма. И следващата цялата седмица от 16 до 22. То пък няма да видите. Мисля да си почина малко. Да бе, мамо, да. Ама си мръсна, мръсна! Мръсна, мръсна! Чакай. Мамо. Ко, мамо? Ой. Мама, златото. После ще има видеа чак от 23 август. От тогава, мисля. И така. И така. Да знаете, ако се чуете защо няма да има видеа, да съм ви уведомила вече. Дали, иначе мисля да напиша нещо като пост тук в YouTube за хората, които са недоразбрали. Обаче напоследък ми е много изморено и сутрин. Сутрин вам ставам. Нали, мамо? Оф, супер отпаднал ми е днес. Направо не знам. То от няколко дни направо едва ставам. Оф, вчера сменях тук чаршафите. Обаче ще видя днеска да пусна за пране тая постелката. Постелката на леглото да я пусна за пране и възглавничката и нея. Да се изпере. Тук имам да простирам, да сгъвам. Малко дрешки. Нищо не ми се прави. Просто паднало ми е. Но все пак ми се запушва. Имто има ли цип тук? Да изперем и кълъвката на тази малката възглавничка. Хем пих кафе, хем закусих и пак имам чувството, че ме е блъснал камион. Направо така ми е. Главата ме боли. Малко. Кухнята имам да мия. Сега трябва да отида да накисна лещата. Да сложа да се накисва лещата, че после да мога да я наготвя.
Не спира да се прозявам. Много зле, много зле. Какво ми става, не знам. Пералнята ми свършва след малко. Аз си поизмих тук, накиснах си лещата. В наничето стаята поуправих малко. Тя си играе тук с ни карти. Той ти е пижамата, мам. Портокал, да. Так му подреждахме тук и нейното разче. Подреждахме тук пъзелите и... Тук като е пъзел, не знам какво да го правя. Пъзели, топки, там е пълно с играчки, книжките. Там отгоре. Браво бе, мамо, на какво играеш? Какво е това там? О, вау! Какво е това? Круша? Полека. А, така. Браво, Круша. Портокал си наредила. Какво друго има? Какво е това? Апъл. А? Апъл. Не апъл. Ябълка. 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 А, така. Писи. Ябълката тук, браво. Писи. Писи? Коте? Кажи коте. Мяу. Мяу. Писи. Котенци, да. Какво друго има? Какво е това? Тракторче! Оле боже, тракторче! Я да видим. Тук да ми да сме загубили някои карти. А, тракторчето го няма! Къде е тракторчето? Не го виждам. Там те! Къде? Те! Я да не е под дупито ти. После ще го намерим. Дай нещо друго сега на такова. Нареди. Какво е това? Конче. Да. Браво, кончето тук. Конче. Да. Куче. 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 Туче. Туче. Кака. Како. Ку. Ку. Че. Туче. Куче. Туче. Не туче. Куче. Туче. Какво има там? Какво е това? Две. Две кравички имаш, да. Едната беше по погрешка вътре в кутията. Двойна. Там. Там? Там, да. Кравик. Не. Те са еднакви, мама. Те. Да. Браво на Ния. Какво остана там? Бананчето? Значи само трактора го няма. Я надигни на скотийка, мама, да ме даде отдолу. Няма го. Сигурно някак под дивана е изгубено. Нищо, ще го намерим. Готова ми е пералнята. Опа. М-м-м.
Много суха бе, да би да не съм я пускала пак. Опа. Кома. Чакай, той за тук. Ама трябва да махнем първо сухите. Опа! Добре ли си? Първо сухите да махнем. Махни! Не! Махни! Хайде, помагай. Опа! Ще падне върху тебе. Де и дърпате. Хайде, махай ги от тези другите. Полека хвърли. Слагай ги тук. Какво прави ние? Бао! Опасно, човече. Значи си колкото простора висока. Точно. Мале, мале. Ничето седна да обядва. Има пилешки хапки, останали от вчера. Кисело мляко, краставичка. Нали, мами? Мляко. Мляко. Кисело мляко. Да, много вкусно. А, мам? Какво? Не, не плю. Яш? Мама ще гледа сега. Тати! Тати! Айде, папкай. За десерт имаме диня и пъпеш. Че вкусно! Айде, вземи си. Пъпешче. Ам! Ако щеш. Какво рисуваш, мамо? Навън изглежда, че всеки момент ще завали. Хапнахме, а мама и няма да излизаме. И аз не знам, трябва да видим. Ще разтикат ли облаците, няма ли да се разтикат, какво ще става? И аз не знам. Навън май няма да вали, така че с ничето ще отидем до магазина и след това ще видим да отидем в парка. Малко, но първо. Какво направи? Какво се изтърва върху тебе? Цукалото. Играй се с този цукал. Не ще да го използваме, си играй с него. Тъй, я да видим. Телефона си взима. Телефон. И да вървим малко да глътнем въздух, мам. Една нова маска. Ще ми трябва. Маска? Да, една така има ли? Нова маска, нова маска. Опа, всичките изкочиха, макар. Тук ще ги приберем. Поне си поразтребих. Детската стая е оправено. В хола няма играчки разхвърляни. Изпрах си това тук за постелката за леглото. В кухнята си поизмих малко. Така че, горе-долу. Тъгошко вчера пуска проксмокачка.
Така че днеска ще пропуснем. Ключовете, чакай, ето ми ги тук. Ключовете, маската да приберем. Маската. Прибереме маската. Яйни чорапи на Ния. Къде са на Ния чорапите? Ла да видим чорапи. Мими е все горещо. Там, да, взима ни чорапки. Затвори. А така. Браво, ела да ги обоим. Седни, седни. Не. С Ничето си прибрахме към 6 часа някъде. Направих лещата, тък му изтива малко. Пари, пари, много е гореща все още. Няма да ядам така. Малко хлебче. Хляб взехме. Да си топка кашичи. Че и аз. Обаче най-важното ми липсва за лещата. Не леща. Не ми липсва леща. Липсва ми чубрица. Нямам чубрица. Свършила ми чубрицата. Така че ще видя тези дни. Да си купя. И Гошко ще си прави след малко гювечета. Тъй като той не яде леща. Това се пресетих за него. Той ще си прави с гъби, с сирене, там кашкавал, каквото той иска. И така. След малко ще хапвам и смичето. Нека поистине малко, че много-много пари. Леща! Боже, мама. А, така. Какво падна там? Готово. Ай. Папка. И мама и тя. Мале, навън пак голям дъжд. Идва. Дават го бури, грамотевици, пак направо ужас. Поне няма вятър сега. Обаче ще видим. Утре пак го дават цял ден дъжд. Дано не вали, мама, много. Дано не вали. Какво? Какво има? Няма страшно, мама. Няма страшно.